Амазония. Това е, така се нарича тая река. В Нордън Мичиган. Намираме се на супер изоставено място. Всеки момент може да изкочи някакъв живот. Аз карам лед. Кану. Сега влизам в завой. Фотографа трябва да спре. Не. Аз ще взема завоя. Ти продължай да снимаш, да се види как ще взема завоя. Как ще се блъснем? Няма да се блъснем. Да се види как ще се блъснем в дънера. Гледай сега, гледай. Фотографа, снимай. Аз снимам, сам да не ме обърнеш. Няма това. White River, Мичиган. На 30 минути северно от един друг град в Мичиган. Тук е дива природа. Видяхте ли как взех завоя сам? Чакай, още малко поснимай. Хвана ли природа? Хвана ли природа? Не ти красиво. Сега снимаш? Нещо друго имаш ли да кажеш, защото трябва да управлявам лодката. Гледай как правя завой. Снимай как правя завой. Снимай ме. Сега правя завой. Точно в един дънер отиваме сега. Оп, правя завой. Ай, ти, браво. Ама снима ли природата? Кажи на драгите зрители сега, че е време да продължим пътешествието. Тръгвай.